Здравейте и добре дошли в седмия епизод на най-големия браснарски подкаст, а именно Господинов подкаст. Както ви обещах, че ще каним гости, ето моментът дойде. Днешният гост е една много интересна личност, която най-вероятно голяма част от вас познават, друга не познават. Ето сега ще се запознаете. Той е рапър от Кърджали на 24 години и се занимава от много малък с рап. А именно Ерен Мурат! 6600, събарям всяка кула. Аз съм змея, не е кула, няма как да не е чула. 6600, събарям всяка кула. Аз съм змея, не е кула, няма как да не е чула. Влизам бясно, искам всеки да ме гледа. Няма карма, ама някак вярвам на късмета. Здравей! Здравей и добре дошъл. Много се радвам, че дойде. С теб винаги. Разкажи малко повече за себе си на хората. Нека сега да започнем подкаста. Казвам се Ерен, занимавам се с рап. От Кърджали съм на 24. Занимавам се с рап. За момента... Това ти е основното, с което се занимаваш? Не, основното е друго. Работя, Работиш си? Да, работя, продавам там. Вадим пари, за да скараме още повече пари, за клипчета. Клиповете са скъпи и трябва да кинчи, това е ясно. Точно. Добре, какво те накара в самия рап? Има толкова много стилове, ти избра точно рапа. Кое точно да спечели в този стил, така да се изразим? За рапа, главно защото не изисква кой знае колко вокални умения. Понеже гласа ми, колкото да не бива за някой, може и да бива, сега нито може поп-фолк да се направи, то поп-фолк не, но някаква по-хубава, където изискват повече вокални умения, трябва да се пее, не може. А рапа ми харесва първо, че вокално звучи хубаво, мелодично, лирически, така да го кажем. Като се подредят правилните думи, звучи много хубаво, гали ушите един вид. И за мен е по-лесно, отколкото да се опитам да пея някакви високи ноти. Виж, това има голяма логика, защото никога не съм замислил, че грубия рап може да бъде и нежен, но виж, така казано от твоята уста звучи доста достоверно и интересно. Според тембъра вече някои хора, примерно, главно в Германия, те казват, че немския звучи много груб, но правят такива песни, такива даже рап, R&B песни, които звучат много нежно, много приятно, даже настръхваш, ако искаш. Да. След сега вече ти го каза е съвсем друго като идея. А добре да е някакви по-големи планове, защото това, което виждаме до тук, не казваме, че е малко, но това са първите стъпки. Какво си намислил за напред? Всъщност да, малки са, имайки предвид, че аз от 2 години почти, даже 2 години вече не правя песни. Главно там университети, разни други глупости, първа песен изкарах 3-4 месеца по-късно, втора изкарах. После седнах, направих няколко плана, оказа се, че трябва да понасъберя малко бюджет, защото всъщност следващите ми планове са да направя още 1-2 сингъла и после направо да изкарам албум, като имам някакви идеи вече за така тематичен албум, може да се каже. Просто това всичкото изисква време, мотивация и енергия. Да, както и финансите, си говорих на самото начало, че се налага да работим за... Имам мотивацията, обаче енергия и време в момента просто малко трудно с такова ежедневие, но се намира, все ще се намери време, така че... Абсолютно, ти като го имаш като идея, то няма как да не се случи. Точно. Целта е да стана известен до 27, за да мога накрая да се присъединя в клуба на 27, така да го кажем. На 30 годишните милионери. Да. Това може би е мечта на много хора и идея. И звучи готино, между другото, да. 30 годишен пенсионер. Идеално е, да. Да. За повечето хора казват, в рапа няма пари. Прави са, сега нищо не мога да кажа. Искам да ти кажа, че може би не са прави, защото това нещо го слушах някога и аз. В браснарството няма пари, това е някакъв вид изкуство, което си губиш времето. Искам да ти кажа, че в живота аз съм забелязал, че всяко нещо, което натискаш, има пари. И щом има такива варианти, които виждаш в живота, че върват рапъри, които взимат пари, защо ти да не можеш? Мен това нещо ме е крепяло абсолютно всеки път. Значи там е малко по-различно. Монетизация след време, за всеки рапър, който
един вид събере аудитория да го слушат, поне да кажем, не знам, ако се слуша една песен по 50-100 хиляди в YouTube или 20-30 хиляди в Spotify или други платформи, почва някаква монетизация, вече нещо ти влиза в джоба това, което си направи. Обаче за да стигнеш ти до голямата сцена, до концертите сега, нали, големите изпълнители те правят луди пари. Много луди пари се правят, обаче базата ти за сравнение от нулата, като си тръгнал и големите изпълнители е много голямо. То има... Да, но то идеята е, че то трябва да имаш крайна цел. Най-хубавото крайна цел да е нещо вау. Наистина трябва да гоним. Да. Добре, ти си наш клиент от доста време, но до сега никога не съм сядал да те питам откъде разбра за нас, за Господинов стайл като цяло. Това е много интересна история, между другото. Аз като се преместих в Пловдив, търсих браснар, понеже ми беше много спешно и главно трябваше да бъде една събота, понеже само тогава бях свободен. Звънях на един-двама, не работят. Човек вече губи, нали, така, отчаях се малко, в интернет ми излезат няколко номера и между другото ти беше един от първите, ако не се лъжа, втори или трети номер ми излезна тогава. Звъннах, събота удобно ли е, работите ли, работим, заповядайте, дойдох и както ние мъжете сме много лоялни към браснарите си, хареса ми прическата и си викам, що ли не, нали, да не продължа. Отделно от това, може да не съм ти го казал, обаче където и да ме видят някъде след пострижка, винаги ме питат. Който постригва, много хубава прическа си направил. Не знам дали са идвали от мен още клиенти при теб, но... Най-вероятно да, това нещо през времето, нали, никой не е дошъл да ми каже, дойдох заради еди кой си, но благодаря ти наистина, че ти го оценяш и много се радвам, че хората го виждат по улицата това нещо, защото реално погледнато това ни е идеята на нас браснарите. Това е, как да кажа, като нашата реклама. Самият клиент, той е ходещата реклама. И когато той е одобряван от хората, значи ние си вършим добре работата. Точно, това е най-големият подарък в живота за един браснар. Пък за един, аз като мъж, нали, да се определим, като обикалям някъде, някой познат дойде от нищото, случвало се шефа понякога да ме пита, много хубава прическа си направил, нали, това да оправил с един вид и ти повдига и самочувствието, защото знаеш, че хората, това им привлича вниманието, прави им впечатление, имат нуждата това да го уточнят, да ти го кажат като една забележка, нали, или да те питат, кой те постригва, много добре те постригва. Да, готино е. Има и преди, че обратното още по-готино. Това като го чуеш от човешка уста и истината, много е яко. И може би това е едно от най-големите неща, които разбираш, че си успял, като почнеш да го чуваш. Защото фалшиви неща много ще чуеш в живота, ама някой да ти говори от сърце и да се радва нещо, което ти си направил, това те допира уникално. По друг начин, даже това е неописуемо, понеже сега ти за прическите, аз за песните, нямам кой знае толкова голяма, нали, даже може да се каже, че не е фен база, слушатели по-скоро, обаче имам редовни хора, които примерно не са познали лице в лице, не сме се запознали до сега в Кърджали, като се видим някъде, идват, викат, брат, песента ти е много готина, слушам я постоянно, кога ще пуснеш нова песен, това, нали. Завръзват се разговори, по същия начин предполагам и при теб, нали, може да ти кажат, брат, постригал си еди, кой си, много ми хареса, може ли и мен да ме пострижиш? Сигурно ти се случва. Да, между другото и то е доста еднакво и това нещо, точно това те зарежда. Защото виждаш, че нещо се получава, че е готино, че това, за което ти си се пънал, реално поглед не е било на празно, а хората наистина им харесва и наистина ги кара да се чувстват добре. Дали ще е музиката или в случая ще е една прическа, можем да ги сравним, защото това са неща, които докарват чувства. Ако се замислиш реално погледнато, слушаш музиката и става готино. Както и като се подстрижиш, това е моята идея в живота. И се погледнеш в огледалото, ти е готино после. Определено готино си, да. Готино е да се занимаваш с нещо, което докарва готини чувства на хората. Като влезеш желание, така, от сърце, като го направиш, така да го кажа, и получиш обратна връзка, това повече те мотивира. Определено да. И може би това бих казал, че мен ме задържало толкова много години да съм в този бранш. Защото този бранш, колкото е готин, както си го говорим и хората само това виждат, има и много кофти неща, има много хора, които ще те спънат през времето, които ще ти кажат няма да стане, но точно е това нещо, за което почнем да си говорим преди малко, да зарежда догоре. То песимисти бол, песимисти колкото искаш, имало е и винаги ще има песимисти. Важното е един човек малко трябва да е инат. Без значение за какво прави, песен, работа, подстрижки. Трябва малко да си инат, малко да си твърдоглав, да си държиш на твоето
макар и да не ти се получава, ако нещо ти харесва, просто давай. Ако не се получи накрая, ти ще си кажеш и без това. Не става, вече няма смисъл, дай да го пуснем. Така е, така И е, тогава ще се абсолютно. занятиш за нещо друго и ще продължиш пак и хората. Все ще има някой, който ще ти каже, това не струва. Недоволни, не дей. да, то е ясно. Въпросът е по-голямата част, за които го правиш, да се почувстват готино. Това е идеята. Да. Защото има много случаи, мога да ти кажа, няма да говорим за имена, които ти отиваш, ти просто той не може да те накара да се почувстваш готино и ти си в такъв в главата си, защо ходи на това място. И се чуди, че как хората ходят там. Аз това ще си го задам от много години. Да, точно. Още една главна причина, заради която ти всъщност ме задържава в салона и аз постоянно идвам при тебе, още с първото ми идване при теб, като вързахме разговор, ми каза, тук не е като другите бързо оборотни браснарски салони, тук идваш 40 минути, половин час, 1 час, колкото ти е по стрижката, ако искаш може повече да останеш. Важното е да завържем разговор като мъжка пещера ли го беше казал, нещо подобно. Може би, да, Там, мъжката където, дупка. мъжката дупка, където по-мъжки да може да си поговорим, да разпуснем малко, да се отдалечим от ежедневието, някъде където с пострижката да ти е готино да разпуснеш. И нали, с второ-трето идване вече аз просто правих впечатление на човек готино, винаги има за какво да се смееш, какво да говорим. И това, честно казано, мен ме задържа, предполагам и 90% от клиентите ти точно по този начин с това твое държание си ги задържал при теб. Защото характера има огромна роля в това нещо. Виж, това е нещо, което не съм седнал така да ги питам първо един по един, какво те задържа при нас. Може би във видеята с времето ще почнем да може да видим различни гледни точки, което наистина готино, виж, това е идея. Но до сега не ме дошъл на къде да питам някой, защо ти идваш примерно 10 години, примерно. Явно на хората им е готино, кефът са и това е в принцип моята идея, откакто създадах Господинов става и преди това другите салони, които се опитвах да създам, просто да създам място на хората. Защото моето място е там, където е готино на клиента. И точно това беше самата идея на мен, някога когато го създавах, е не да създам моята браснарница, в която да се чувствам аз номер едно, а хората като дойдат, това да е тяхното място. И с времето, знаеш какво осъзнах? Че не е толкова важно мястото, а по-скоро е важно хората, които... Обстановката е важна. И обстановката е важно хората. Хората са много важни. И мога да кажа един пример. В началото, като направих браснарницата тази, бях я оставил розова. Едно такова пепел от рози, което изобщо не върви на салон. И си казах, сега ще изчакам, ще поработя една година в този салон. И след една година ще смина интериора изцяло. Както и да е, мина това време, смених интериора, прибоядисах, съвсем различни цветове, съвсем различен интериор. Абсолютно всичко беше различно и минаха може би 3 месеца, когато чух за първи път, братле, ти тук нещо си сменил. Да. И тогава си казах, явно хората не идват заради място. Те не са забелязали, че от розово станало сиво, а в същото време аз се притеснявам как да им създам някакъв уют, а то самото нещо, то просто си става. Точно, и аз бях един от тях. Даже при май второто ми, третото ми идване вече, след като освежи обстановката, забелязах, че нещо просто различно. То беше, ние салона буквално за няколко часа, 24 часа, мисля, че беше целият ремонт, го обърнахме наобратно. Буквално, само където столовете станаха на същото място, дори столовете бяха сменени тогава. Да. Но готино се е получило така по... Радвам се, той цяло ще има апдейти с времето, но за сега ще го задържим така. Наистина се получи доста уютно и доста приятно. Да, благодаря ти за този разговор. Много се радвам, че ми обърна внимание, че дойде. Ако имаш някакви твои проекти, бих участвал с удоволствие. Ще го Когато направим. имаш нужда, винаги бих салона участвал. подлежи на клипове, може да направим нещо. Виж, това не се бях замислил. Да, що да не, може да направим нещо като... Имаш преди да го използваме като декор в твой клип. Като декор може цялата идея на клипа да се върти в салона, нещо подобно. Това е готино, да. Виж, това не съм се замислял. Зад кадър ще седнем, ще го обсъдим. Пък живот и здраве някой ден, ако изкарам албум, аз ще ги правя на такива плаки ли се водят, плакати ли са, какви големи уния деца кръглите деца въртят. На грамофоните плочите деца. На грамофонна плоча, чакай, че аз се вкарах във филма, не бях да схвана за какво говорим. Ще направя една грамофон, няколко Това ще е направя. готино, да. Тук някъде да си имаш едно споменче. О, със сигурност. Това ще е много готино, наистина. Хубав декор да се ползва.
Добре, благодаря ти Аз много. благодаря за поканата. Скоро най-вероятно хората ще те видят на стола, там ще продължим епизода, ще си говорим малко по-така По-еднакви. вътрешни теми. Да, ще по-така отпуснато, докато се постригваме. Ще е интересно Така тогава. че- Да. Последвайте, за да не изпускате епизода. Това беше Рен Мурат, един бъдещ рапър, който аз лично вярвам, че ще успее. Аз бях Петър Господинов от Господинов подкаст и до скоро! И барбершоп, мръсен топ, като излязъл току-що от клип.